Здравейте! Днес ще ви разкажа, пообиколих на едно интересно място, търсех едни неща, намерих съвсем други, така наречените трудово-възпитателни училища. Тук в село Абланица, област Ловешка, намерих едно такова училище, посетих го, но не открих това, което търсех. Вижте за какво става дума. Между другото, да ви напомня да се абонирате за канала ми и някой, ако знае нещо по темата, нека каже. Пътят е ужасен. На табелата пише социално-педагогически интернат на Ловеч. Здравейте! Днес ще ви покажа 27-то трудово-възпитателно училище, което се намира в село Абланица. По-късно е продължило да съществува като обикновен интернат за по-бедни деца, за родителите, които са били по-бедни. И е съществувало до преди 25 години, закрито е през 2000 година. Попаднах на нещо много странно. Тук някой се поддържа във форма. Там дори има и боксера. Това може би е било в салона на цената. Това е била навярно класна стая. Ориентирам се по черната дъска на земята. Тук също е било класна стая. Има тук следи от учениците, записвали са члената. Общо в Дорът има няколко сгради. Сега ще обиколим и други ще видим. И за другото отсреща пък живее някой, може би човека, който срещна преди малко и ми разказа една история, но не съм си бил нагласил апаратурата да снима. Мислех, че снимам, но не съм снимал, ще ви разкажа. Страхотна находка е, но човекът живее тук, не знам дали ще е удобно да влеза. Това е неговия дом в момента, но ще се завърта наоколо да видя, има и табела някаква. Добро, което можах да дам на отечество. Страхотни коридори, на време. Много странно. Човекът, който живее тук, ми разказа, че по-рано е било наистина трудово-възпитателно училище и са ги водили долу на полетата да работят край реката. До реката има ниви. На нивите са ги карали да работят, възпитавали се ги на труд. И някои от тях били станали наистина хора, други не. Тук са били стаите им, които са прекарвали нощта. Тук са били тоалетните и умивалнята. И баните. Тези преграждения са бани. Има още следи от момчетата и момичетата, които са били в тези стаи. Лора, пето, има коли по стените. Сега пред място, където хиляди деца са оставили своята следа. И попаднах на нещо много интересно. Ето дърводелският цех, който търсех аз. Тук са ги учили на труд, освен на нивите. И кой как се конструира, кой как се работи, дори са ги учили как да копаят и превръщат нивите на теория, първо и после на практика. За обработка на дървото,
залепят и завинтят. Други неща по земята, които няма да потомпаме, не съм си взел ръкави. Ето какви точно неща са правили. Чертеж за изделие, дъска за разен на хляб. Погледна назад някакво има. О, точно долу. Тук на стената има някакъв господин. Не се сещам, не съм го виждал. Някой от вас, ако знае, да каже това е. До някакво място пристигнах, което ми прилича на кухненски бокс. Много малък ми се струва. Ето си открих къде са хранили децата, които са попадали тук за превъзпитание. Някой, ако има от местността, нека каже какво знае за това училище. Тук виждам, че има окръжоци по велосипедизъм за децата. Кой кога е с предимство, кой е без предимство. А тук попадам на чертежи за бойни единични игла. Това все пак е било тази табла. Чертеж за табла са правили. Тук е било дърводелски цех, работилница. Тук са ги учили на труд. Така са ги превъзпитавали преди. Тук в двора има външни тоалети. И след е площадка. Ето и как изглежда сградата днес. От напред площадка има два лоста, катерушки. Сградите са три. Пуснем само в менюто да влезе и не знам какво е било. Никак не беше лошо. Беше лошо и излязах, но не гледам 5 години. 5 години беше там. Имаше всеки вид кръжоци. А вътре в магазина не знам. Аз гледах, даже вътре намерих такова за колелездене, имало да ги учат как да карат колелета, дърводелство, гледах вътре има в мазата. Има, то има. Работилници едната беше от самата дърводелна, а следващата беше с такова за железа, за Да, разни обработен, работи. да. Гледах, че легла са правили, там има плакати разни. Имаше всичко беше така. И антени правиха, антените ги правиха тук отгоре. Къде сега стана? В магазина жената вика много хубаво училище, тя учила там. Беше много такова, абсолютно нова вечер, закуски, дежурни, зареждаш. Тук бяхме 120 човека. Хубаво училище. А тук тази е била, там не може да види. И там пак училище, там са стаи. Ага. Имаше горе кабинет, имаше по физика, имаше по химия кабинет. И там горе кръжоци имаше, парирахме катерици, гълъби, змии, жаби. Какво ти искаш? Това е много. Всичко имаше. Нямаше естет. Долу имам. Баня имаше всичко. Аз видях санитарните възли преди най-долу. Санитарните възли, там банята, туалетните. Всека, горе в общежитието има бани и туалетните са там. Тук от тия сгради няма. Тия сгради са само... Някой се направи кабинет. зала там да се тренира. Някой тренира долу. Има тук на момчета там, те дигат щанги, такова, на лоста идват. Гледам, че кой е да успоред има от тази. Има, зада има. То не го минеш там. Бурени. Там си има, отзаде има и това, къде са успоредките, до успоредките там има външни туалетни. Да, ти видях, завити с Добре, като обрасло, да не му обясниш. баскетбол е малко гледам. Баскетбол тук, волейбол имаше. Беше занимание. Искам да ви се извиня за лошият звук, понеже вътре е имало ехо
И микрофона ми явно е гаден, не знам. И не се чува много добре какво говоря, но все пак е добре. Другия път няма да използвам микрофон вътре. И пак да ви напомня, абонирайте се с камбанка и ме последвайте за още такива видеа. И ако някой нещо знае по темата, нека пише в коментарите.